Твой ден продължава, уважаеми зрители. Ураганът Милтън удари Флорида. С падането си на сушата силата му намаля до буря от трета степен. Над 1 милион и 600 хиляди души обаче в щата са без ток. Около 125 домове са разрушени. Има данни за ранени хора. Съобщава се и за смъртни случаи, както ви казах по-рано, причинени от предшестващо Милтън торнадо. На този етап властите призовават хората да не напускат домовете си, защото времето за евакуация е изтекло и всяко излизане навън може да бъде фатално. Това е третият ураган, който сполетява щата от началото на годината. Флорида все още се възстановява от бурята Хелин, при която загинаха над 200 души. След малко надявам се да имаме възможността да чуем Таня Караджова от Флорида, наша сънародничка там, която живее там. Вчера разговаряхме с нея. Информацията, която имат и нашите колеги, продуцентът ни Виктория Ангелова, която се чу с нея преди минути буквално, е, че няма ток, но очевидно има някаква батерия на телефона и идеята е да я включим. В момента има някакъв технически проблем, силно вярвам, че ще бъде отстранен. До тогава, нека да видим каква е последната официална информация, която достига до нас от международните източници. И започваме разговор тук в студиото с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Колеги, възможност да чуем последната информация. Всички тръгнахме към коридора, дори не стигнахме до там. Чух звук от стъкло, което се пръска и това нещо засмука целия покрив. Хванах жена си и детето си и се свихме на пода. Силата на вятъра може и да намалява, но не и опасността. Увеличава се количеството дъжд. Има риск от живото застрашаващи наводнения. Затова трябва да стоите на едно място. Не излизайте навън. Но добрата новина е, че над 70 000 души са в укритията в момента, което означава, че хората са се вслушали в призивите за евакуация. Започваме разговор тук с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Благодаря ти, че си тук. Позволявам си на ти да си говорим. Вече сме така, да се кажа, достатъчно близки и разчитаме на вас в, за съжаление, и такива моменти, срещу които не можем да противодействаме. По никакъв начин това е природа. Вчера си говорихме с Таня Караджова, буквално със свито сърце и аз самата. Извън професията има моменти, в които човек наистина е единствено и само човек и се чувства на хората. С радост прочетох снощи, че степента намалява при Милтън до трета степен. Какво се случва към този час според така, процесите, които наблюдавате по вашите карти? След малко ще ги покажем. Да, намалява, но все пак всеки един ураган, който е със степен от 1 и до 3 нагоре, скоростта на вятъра е над 120 км в час. Сами разбирате, че дори отслабнал този вятър си е много опасен. Още повече, че сега те първа започват по-интензивните валежи и в онази централната, по-към северната част на полуострова, наистина се очакват доста опасни явления, на които, от които дори подготвена инфраструктура, власти, които може, да са организирали да, всичко, не може да оцелее. Така или иначе е много важно хората, които са там, да следват наставленията, които им се дават и главно метеорологичната служба и да. НОА, там са онези, които подават основна информация към населението. Имаше сериозни призиви от властите, затова хората, които живеят в тези зони, подлежащи на евакуация, наистина да се евакуират, защото това иначе в противен случай подлага под риск техния живот. Имаме Таня Караджова на нашата линия. Бързам да отида към нея, защото знам, че няма ток, няма как да си заради телефона и няма да ви отнема много от времето. Кажете ми първо, как сте, как премина нощта, какво се случва към този час, госпожо Караджова, и ви благодаря, че сте в ефирани. Да, разбира се. Добро утро на вас. Ами нощта мина много тежко. Аз съм тук от 28 години, мога да кажа, че това ми беше първото истинско преживяване на ураган, защото обикновено ни подминава или намалява. Ние знаехме, че не се евакуирахме, защото къщата е здрава и знаехме, че няма да се разруши от трета степен или да се наводним, не сме в такава зона. И въпреки това, шума от урагана, от тия напористите пориви, така да се каже, които бяха около 150 км в час,
бяха толкова стресиращи, че на момент спираш инстинктивно и очакваш какво ще стане в следващия момент. И така продължи около 4 часа и е изтощително. Аз не бих при следващ случай, не бих останала на ураган, който ще е повече, прогноза повече от втора категория. Това втора съм била. Няма никакво сравнение с този. И всъщност всеки ураган е различен. Но ние си паднахме точно малко на север от окото и на точно под най-тежкия ръкав, така да се каже, с най-силния вятър, с най-много дъжд. Къщата има повреди малко на един от покривите на лятна кухня и има течове от вятъра, който блъска всичко навсякъде, но нищо фатално в сравнение с това, което чувам другите, какво са преживяли. Навсякъде повсеместно няма ток. Разкажете ми какво, повече от 1,5 милиона души са без ток. Обаче, за съжаление, има данни за ранени, има данни към този час и дори за смъртни случаи. Какво ви разказват вашите близки? Около вас. Говорите ли си по някакъв начин? Нямате ток и вие самата? Вероятно спасте батерията. Ние бяхме в група с 10 семейства. Има различни, разбира се, преживявания. Всички са без ток, с изключение на две семейства. Те живеят в Клиотър, което е малко по-нагоре, но те имат повреди по къщите, имат някои наводнения, имат трансформатори, които изгоряха и доста сериозни преживявания и те. Но чуваме, че има тежко пострадали извън нашия кръг и всъщност новината, която така беше много неприятна е, че вие ми се ме питахте за това място, където има хиляди походни легла. Всъщност той е на 15 минути от мен. Той е огромен стадион на бейсболния отбор тукашния. И имаше хиляди походни легла, части от Националната гвардия, електричари, готови да почнат веднага спасителна и помощна работа и възстановителна. Обаче преди 2 часа урагана откъсна буквално покрива и го разпиля. И очакваме да видим там какво става, защото това беше голяма помощ тук на хората във втория район. Така че това не беше добра новина. И всъщност много от нещата, които станаха последните часове, ще се разберат утре, други ден, по-друг ден, когато почнат да излизат видеа и данните почват да идват. Но беше много тежко. Кажете ми, към този час спокойно ли е от това, което чувате навън? Има ли вятър? Отслабнал ли е той? Казахте, в рамките на 4 часа е било голямото вълнение на този ураган. Сега какво е положението? Да. И понеже тук с Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология си говорим по темата и ще продължим след малко. Прогнозите са за вече така обилни валежи, които е възможно да донесат наводнения. Вие заговорихте също за това вчера. Да, както казах, най-много черпи са от наводненията. Всъщност синоптиците тук имат любима фраза, която е криси от вятъра, бягай от водата, защото най-страшна е водата. За сега не се знае точно данните какви са, но утре като съмне всичко ще се види и ще се разбере вече. Валежите са силни. Не знам колко бяха до около 30 см, тя може би по-добре разбира. Дъжд се изсипваше тук в този район, което е доста от това, което разбирам. И като съмне ще видим, нали, да, какви са... Вятъра е утихнал, така ли да разбирам към този момент? Вятъра е утихнал, да. Не чувам ужасните звуци отвън, които, както казахте, спират дъха. И си всъщност ние в един момент мислих, че може да има торнадо наоколо, което не е толкова често явление във Флорида, може би когато има урагани. И защото звука беше ужасен, всъщност това беше покрива, който се отцепваше от лятната кухня. И чухме, че има пострадали от
Торнадо. Не от ураганите, от торнадата, да. Да, вчера преди настъпването на Милтън всъщност е имало няколко торнадо, които са преминали през района. Да, да. Аз ви благодаря, Таня, за това, че се включихте и днес в нашия ефир. Стискам ви палци и ви изпращаме така и нашия кураж. Надявам се да има малко пострадали и ранени хора. И го казвам така, пожелавам да няма, но имаме вече такава информация за пострадали и ранени хора. Говори се дори за смъртни случаи. Следим всичко това в новините. Още веднъж благодаря и стискаме палци бързо, бързо, бързо да минава целият този метеорологичен ужас, който се разигра в Съединените американски щати, в Флорида. С Анастасия Стойчева продължаваме тук нашия разговор и можем да погледнем към картите. Затова може би да се насочим вече и към голямата стена, да видим и да следим процесите, какво следва през днешния ден. В щатите е нощ, при нас вече си е сутрин, да? Да, и времето е съвсем различно, разбира се. Там нещата няма да се успокоят за източната част. Той минава на изток-северо-изток. В интерес на истината, крайбрежните зони са също застрашени, тъй като вълните, които този силен вятър предизвиква и вдига, са повече от 3 метра до 4. Силният вятър едва ли е стихнал при тях. При всички случаи все още е духа, но не е с онези пориви, които са били в пика на преминаващата буря. Да, северната част на самото образование е по-опасна, тъй като там вятъра се завихря по такъв начин. Показвайте ни вече, да. Да, ето това е от вчера. Това е окото на бурята се вижда. И всъщност ето тази част е онази по-опасната. Той настъпва напред, сега обхваща северните райони на полуострова. Като цяло урагана има малко нетипично движение. В повечето случаи, влизайки в Мексиканския залив, след това те се отправят на север, северо-исток, към тази част на щатите, която обичайно поема силата на удара на такъв тип урагани и стъпвайки от водната повърхност на континента, заради триенето, отслабва силата им. Тук е също, но все пак разстоянието, сушата е доста по-малка, така че неговото поведение е малко по-различно от обичайното поведение на ураганите, влизайки в Мексиканския залив. Можем ли да го наречем непредвидимо от гледна точка на степента, с която ще удари сушата вече от тук? Всъщност, доста или не. Добре. Трета степен, не. Твърдо няма как да повиши степента си, докато стигне. Той беше стигне. Пета степен, да. И след това спадна на трета. Ще продължи да спада, да спада, както ще видим на следващите карти. Но няма вариант да се повишава степента. Метеорологичните служби, включително и американските, да, които са много добре подготвени за такъв тип явления, следят непрекъснато. Това е смисъла на работата на метеоролозите, да следят непрекъснато обстановката и да обновяват информацията. Затова и казах, че хората трябва да винаги да имат възможност да получават тази информация бързо. Ето как изглежда този район. Това е предишните дни, къде се е намирал центъра. Това е един много мощен циклон, който в един момент се превръща в ураган, защото скоростта на вятъра в него се надхвърля 120 метра в секунда и се придвижва. Това е на 8-ми, придвижва се към полуострова. 9-ти е тази нощ, всъщност, да, когато е била най-голямата сила. Ето на 10-ти можем да видим, той започва да се запълва, носейки валежи вече на изток, по източния бряг, северната част на полуострова, и валежи вече отново към океана. Много силен вятър все още ще има в южната половина на полуострова. А следващите дни, 11-ти, 12-ти, той много бързо затихва. Те са много мощни образования, които наистина са носят последици, които ще се видят наистина след като подминат и в светлата част на денонощието. За съжаление, няма как да се размине без много големи разрушения. Хубаво е да няма и жертви, но каза го също, но за съжаление невъзможно. Данните май ще покажат и жертви, за съжаление. На 12 всичко се изчиства. Давайте, ето 10 отблизо, същата карта отблизо.
Това, което ние си говорим, когато идваме и когато обсъждаме времето, циклона, това е центъра. На 10-ти най-значителни ще са валежите в северната половина на полуострова. Много силен вятър в цялата част, но в южната няма да има толкова валежи. И постепенно той се оттегля. На следващата карта, мисля, 11-ти. Това, което видяхме и на групата от карти, той се оттегля на изток все още с много вятър. Това е и официалната прогноза, която е от НОА. Нека да се следват, да се следват официалните издадени прогнози. Навсякъде това е главното нещо. Метеорологичните служби са тези, които са подготвени да подават информацията. Тя се обновява много често. Сега в следващите часове, освен в централната част на полуострова, на изток отива и по-застрашени ще са източните брегове на полуострова. Добре. Колеги, давайте следващите карти. Знам, че имаме доста неща. Стигнахме до нашата страна. Само тук да спрем, преди да се прехвърлим към времето у нас. 12 октомври, утре 11, 12 вече всичко би следвало да е отминало за нашите сънародници в Съединените американски щати, изобщо за американците, за хората, които са в този район на света. Да, така е. Дано. Следим всичко това, уважаеми зрители, в новините, международните ни редактори. Всяка една нова информация поместват в емисиите ни новини. Какво искаше да добавиш, извинявай? Виждам на другия екран, ще се появи и тук, ето една анимация на подхождането на този ураган към полуострова. В районите, в които казаха, че са минали торнада, в предната част на този ураган са се създали условия, при които допълнително някакси са усложнили обстановката. Имаме и още една карта. Ето и валежите, значителните валежи от един от числените модели за прогноза на времето. 11-10. Да, тук най-значителните валежи ще са сега. 10-11, след това отиват към океана. Тоест и утре имаме значителни валежи. Да, и утре по източното крайбрежие на полуострова и след това значителни валежи в океана. Надявам се, че всички знаят, че там не бива да има корабоплаване в този момент. Имахме и един списък с имената. Мисля, че го пропуснахме го, но колеги, ако може да го върнем, ще бъде възможно. Между другото, това е деветия ураган в този сезон. Сезонът започва от юни и приключва през ноември. Тези хора направо са измъчени тази година, между другото. Аз не знам дали е само тази година, всъщност. Не. Това са обичайни случващи се. Той се случва всяка година. Има такъв сезон на ураганите. Понякога той е по-силен. Далечната 1917, ако не се лъжи, или 1914, е нямало нито един ураган. Пък за сметка на това, ако се върнем 2005 година, всички сигурно си спомнят урагана Катрина, който нанесе изключително много щети тогава. 2005, след това 2020. Така или иначе, Световната метеорологична организация си има процедура, по която наименува ураганите. Циклоните, които стават урагани. Да. Ето къде се намира Милтън. Колеги, върнете списъка. Следващият, който ще премине през района, най-вероятно ще има такъв, ще бъде наречен Надин. Когато някой от ураганите причини много щети, той се записва в специален, отива в специален списък и на негово място идва друго име с М, следвайки обичайния ред на азбучен ред. И хайде сега, ако